Здравейте, маняци! Аз съм Белия Демон. Аз съм Йоана. И днес ще говорим как да спечелим безплатна Legendary карта от Supercell. Това е много лесно. Пишете на Supercell. Please give me a legendary card. И ще получите до 24 часа безплатна легендарна карта. Обаче, условието е до сега да нямате спечелена легендарна карта. Някои хора ще си помислят, че това е лъжа, че това няма как да стане, но наистина Supercell помагат, просто условията са да нямате легендарна карта и да сте достигнали 6-та арена. Както виждате, аз съм стигнал вече 9-та арена и имам 6 легендарни карти. 4 са в този дек, който използвам в индивидуални битки, и имам 2 легендарни, които не ползвам. Някои хора ще ми кажат защо не ползвам точно тъмния Уич, нали, използвам други карти от легендарките, но просто тъмния Уич в момента не ми пасва добре в този дек. Опитах няколко битки, но не ми се получава. Изпичам да си използвам Спаркито, принцесата, електровизора, бандита също, но кеф ма самия тъмен Уич, но просто не ми е удачен за дека. Бих препоръчал този балон дек, който съм си направил. Много е добър за 2 в 2. Както виждате, 3.6 е, справя се добре, спела много, помага и както на балона, така и на миния хорда и на всички останали карти. Аз точно от Free Chess пък спечелих Inferno Dragon, точно след като написах на Supercell, че искам легендарна карта и така се здобих с Inferno Dragon. След това пак от Free Chess взех Miner. Така че Твоите ти варят, печелиш ги от Free Chest и само. Free Chess ги печеля. Да, докато аз взем повечето мои съм плащал по 500 джема на Supercell. Нали, първото спарки ми беше безплатно, където ми го даде. Единствено ми се е падал от Crown Chess Graveyard и бандита го спечелих от Silver Chess. Така. Всички други, нали, втората ми карта Спарки, принцесата, Уизъра, още една карта Грейверди. Да, впрочем получих в началото сега на месеца, получих точно на първия от Free Chess, рано сутринта още на карта Грейвери. Тъмния Уич ми се от безплатен легендарен чес от Supercell. Така че хора, рано или късно легендарна карта се пада, когато най-малко очаквате. И ако сте още в началото на развитието на вашия профил, искате много да спечелите легендарна карта, просто това е начина. Мисля, че сега вече и след апдейта, всеки човек има шанс, който е достигнал 4-та арена вече, не като преди 6-та. Да. А до 4-та арена може да спечели първата си легендарна карта. Така е. Това беше всичко от нас. Надяваме се да сме ви полезни и дано да ви се паднат легендарни карти. Но не забравяйте, че легендарните карти не са най-добрите карти. Съвършеният дек е дека, който има баланс. В следващия епизод ще говорим за декове. Мисля да направя един чес опенинг. Ще видим. Да. Нека да ми дойдат с малко един легендарен чес. Очаквам скоро, който мисля да направя на него чес опенинг. Благодаря ви, това беше всичко от нас. Приятен ден!